Така, здравейте, приятели! Днес ще правим единични гребни от ластици. Ето, вижте ги. Такива ластици точно, не може други. Няма значение какъв цвет са, само да са такива гуми. Хайде, падаскайте по един лайк, абонирайте се за канала ми и да започваме, че да не губиме повече време. Така, първо взимате ето такъв ластик, слагате го на тези два пръста. Може и на щипка, но на пръсти мисля, че е по-удобно. Така, ето, тук, сега, взимате един ластик, няма значение какъв цвят е, и го слагате, вижте сега, слагате го, ето така, тук го мушкате в това. Правите така. Ластика трябва да ви е ето така. После взимате още един ластик. Ето такъв и го слагате на този, който току-що съм използвала. Не на този, а на ето този. Така. И пак го хващате ето така, с един пръст, за да не ви се изклузва, разбира се. Не искате да ви се развали гривната. Ето и после слагате още един така, изправяте го и го слагате. Така продължавате, докато не ви стане красива гривната. Вижте как трябва да ви стане. Ето, вижте отблизо. Трябва точно ето така да ви се получи. Това беше от мен. Айде, ако не сте оставили лайк, имате 5 секунди. 5, 4, 3, 2, 1, 0. И сега 5 секунди, за да се абонирате за канала ми. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Така, сега напишете коментар. Имате пак 5 секунди. 5, 4, 3, 2, 1, 0. По-скоро 0. Така, айде, чао от мен. Ако искате още такива яки видеа за правене на гривни или пишете просто какви видеа искате. Така, айде, чао от мен. Това беше. Абонирайте се за канала ми, ако още не сте го направили, и лайкнете това видео.